Едва ли имаше ден тази година, в който да не ви направим съпричастни към нещо лошо. За съжаление, негативното и трагичното в делника ни не са формални понятия. През последните 12 месеца ви разказахме за стотици престъпления, документни измами, за обири на различни търговски обекти. Маскирани нападаха и обираха в различни населени места на областта. Незаловени подпалвачи с неясни мотиви палиха жилища и коли. Горяха домове, селско-стопанска продукция и животни. Пожари пламваха в стърнища и ливади. Разказахме за много жертви на кражби, изнасилвания, блудства, за издирвани лица от деца до възрастни, за открити трупове, за хора на косъм от смъртта заради възникнали скандали, за притежатели на незаконно оръжие, за арестувани бракониери, за задържани иманяри, за иззети огромни количества акцизни стоки, захванати с подкупи. Често ви показвахме кадри от тежки катастрофи, отнели човешки животи, за пияни седнали зад волана, за неправоспособни седнали зад волана. Проблемите на пътя продължават въпреки многото специализирани акции, въпреки апелите за толерантност и безопасно шофиране. Безспорно обаче, там където има камери, водачите се кротват и съобразяват. Тази година във Враца беше открит център за видеонаблюдение, който обеща МВР министърът ще разшири обхвата си. Враца стана третият град в страната след София и Варна с подобна придобивка. Покъртителни кадри ви показахме от влакове, блъснали коли. Разказахме ви за прегазени от влакове. През годината чухте немалко новини за арестувани наркопласьори, за отглеждащи в домовете си канабис. Хит и тази година сред престъпленията останаха телефонните измами. Жертвите им, довършиви възрастни хора, които за да помогнат на близки в беда, дават хиляди левове на измамниците, чиято самоличност е трудно да бъде установена. Възрастни хора продължават да се поддават и на лъжите за направени магии и да дават мило и драго от тя да бъде развалена. Нагли крадци обираха имущество на детски градини. Цяло село пропищя от 12-годишен хлапак. Илиан от Баница не остави дом в населеното място, от който да не открадна нещо. Бюлетините на полицията съобщаваха за самоубийци, за горящи влакове, за подпалили се автобуси, за избухнали бомби. Разказахме за трагедии, потресли цяла Враца, какъвто беше случая с обесилото се заради дългове семейство. Разказахме ви и за своеволие на полицаите. Един от тези фрапиращи случаи беше акцията във Върбица, в която пострадаха дори деца. Част от престъпленията, станали през годината, бяха разкрити, други чакат развръзката. Много полицаи от дирекцията и управленията бяха отличени за проявен висок професионализъм. Оказа се, че професията полицай в нашата област е желана. На конкурс за 49 свободни места спориха над 500 кандидати. През годината служители на дирекцията се включиха и в две учения и се представиха отлично.